Flex Design на NEF позволява да използваш един и същ уред в различни интериори. Като интериорен дизайнер, много ме вълнуват материалите и възможностите за тяхното комбиниране, защото те са основното изразно средство в моята работа. И разбира се, възможността да избирам различни материали във визията на уредите NEF силно улеснява работата ми и ми помага да постигна желания стил в интериора. Flex Design на NEF позволява да използваш един и същ уред в различни интериори, защото нямаш ограниченията на материала или на цвета. Ясно е, че инокса го използваш в минималистичните интериори, но ако имаш по-традиционен или еклектичен интериор, тогава имаш нужда от черния финиш или бронза.